И какво става, хора? Добре дошли в четвъртия епизод на Clash of Clans в канала на HillGameBG. Както виждате, това е моята билдър база. Билдър Hall 3. Имам Gem Mine, която беше ето тук. Каноните са ми на втори. Archer Tower ми на първи. От дефенсите ми остава Crusher, който ми да го сложи на място на Gem Mine. Арми кампове. Тук Барбен на пети, Арчер на пети, Боксер Джайанти на втори и бета минин. Даже пускаме, ще пусна Боксер Джайантите на трети. Това виждате моята база, нека атакуваме. Нямам бонус, но само атаки ще направим сега. Добре, мисля да заложа на арчерки. Много е гадно това с пъщърповете. Добре, чербир. И по фарта игра, не. Дава кена на губи. 34%. Мисля, че ще победим. Ето, както ви казах. Вземаме 19%. Базата ми е доста добра. Сега ще ви покажа. Тук той се опитал да ми бутне фаратейкъра. Но става лабораторията веднага го е разсел арчърките. И тук Арчер Тауъра и Кенана изчистиха арчърките. Сега той ще пусне, мисля, след малко бета миньоните. Да, ето ги. Пусна там 3, тук един. Ето ги умират. Кулата ми ги тришотва, така че това беше от неговата битка само. И нека се връщаме в така. Нямам джемове. Канона ми той е на трети, забравих да ви кажа. Арчер на втори, канон на втори. Арчер Тауъра, мисля да го пусна на втори. След 15 минути ще е готово. За канона му иска 200 000, а за трети лева иска 50. Събирам за третия ми камп. И нека преминаваме към втората битка. Играем с терорист. Това е гадна база. Бето ще помня барберени. Арчер. Не, да е така. Мисля да пробвам. Така. Пускам бета. Добре, 14%. Тук мисля, че ще загубим. Сега ще разберем, да. 5% минус 14 купички. Така, армията ми се прави. Елексио колектора. Не мога да го гледам, на макс ми е. Нека ви покажа другото ми сервето. Малко съм, доста съм мръснат. Но тук съм почнал да се развивам. Искам... тук имам армия. Не съм видял. Почти готова армия имам. 166-190 на пека. Нека пуснем така. Има спелове. Нека пуснем 5 барберина и на пека.
Дракон ще е по-добре. 18 джема. Ще канцлваме еликсир колектора и ще пусна джем бокса, за да ми даде джемове, да джем на армията. Да, ще чакаме през това време какво да правим. Изчакваме. Нека се върнем пил да беза и да вземем това и да отоколим още един път. Тук ще се опитам да бутна файртрека. Пускам бета-мините. Тъпите бета-мини стрелят по еликсир колектора. Ако бяха тръгнали по Арчер Тауъра, щяха да го бутнат, поне така мисля. Да, виж на колко остана. 29%. Това за жалост доста време сигурно ще ме победи. Да, ето бил да Hull Destroyed. Арчер Тауър остават 11 минути, минус 15 купички. Бутваме на 63% за най-сярчаки. Готово е, джемваме дракона и атакуваме направо. Не. Мога да го бутна. Не. И този ще бутна. Към пеките. Арчаки. Дракона. Пускам Барбариан Кинга. Хил. Още един хил. Барбарианите. Пускаме рейджа. И пускаме уизардите. Изхъбяваме поизъна, защото и без това ще го изхъбим. Всъщност, май не си хъбеш. Карайте. Очевидно ще го бутнем. Така, вижте как чиста е. Да, ако не го бърка, че Air Defense го стреля. Остана на супер малко, между другото. Да, те изтегнахме го. Тук бутаме един Build a Hole. И сега е другия. Арчаките ще се оправят. Нещо. Да. Ето, бутнахме го. И хора, това ще е за клипчето. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, лайкнете го, абонирайте се и ще видим пак следващия път. Чао!